حظر صارم على استهلاك وبيع الكحول ولحم الخنزير في المملكة العربية السعودية. يحظر تصوير المساجد والمواقع العسكرية والمباني المشابهة ذات الأهمية الاستراتيجية. ممنوع إظهار علامات القرب بين الجنسين في الأماكن العامة. Здравейте, уважаеми зрители! Най-вероятно с голямо нетърпение чакате и се питате: аджеба, какво се случи с мисията ми с велосипед от София до Дубай? Една мисия, една инициатива, която ми отне долу горе около 6 месеца за организацията, 5-6 месеца за организацията, и като сметна разходите съм хвърлял едно около 10 000 лева в труд, закупуване на техника, на велосипед, на части за велосипеда и още един куп други неща, организации, много са нещата. Но не съжалявам и капка дори, защото всичко това нещо съм го направил от сърце и душа, и всичко това нещо си има история, която тръгна от една искричка, или с други думи казано, от словата на шейх Мохамед бин Рашид Ал Мактум, за които съм упоменал в видеото с велосипед от София до Дубай. Исус, мантея и, мантея и. But how does it feel to face the 5,000 kilometers road by bike from Sofia to Dubai? Да, нека всъщност сега ви разкажа какви бяха причините, основните причини от първа ръка, от моята уста, за, да го кажем, един вид неуспешното приключване на мисията. Но всъщност то е изключително успешно и ще разберете защо в следващите минутки. Така, първо тръгнахме от София с Стефан Календерски, едно момче, което така се познаваме през интернет, беше ме питал преди време за Френския легион и така нататък, дълга история. И първият ден пристигнахме в Карлово, където от Нова телевизия в предаването Здравей България Румен Бахов ни направи интервю, за което съм изключително благодарен. Благодаря ти, Румене. И така поехме оттам нататък към следващите точки в посока Дубай. Като цяло маршрутът трябваше да мине от България през Турция, Ирак, Кувейт, Саудитска Арабия, Катар и Обединените арабски емирства. Още обаче, като тръгнахме по пътя, се оказа, че приложението, с което се движим, Комод, всъщност ни прекарва през неасфалтирани пътища, през горски пътища, което започна да забавя сериозно нашата скорост на движение и оттам започнаха да се амортизират и велосипедите. Причината да се минава през такива пътеки е, че друг маршрут, дори ако зададете в Google, ако напишете маршрут за велосипедисти от София до Дубай, ще видите, че такъв маршрут няма. Но го има с Комод, който, с приложението Комод, което е немско приложение, много хубаво приложение, за което съм си купил премиум версията, и така то се свързва с сателити и ни прекарва през пътища, които реално погледнато на картата и в Google карти ги няма. Това са така наречените, може би третостепени, четвъртостепени, не знам какви точно пътища, но са неасфалтирани, лоши пътища, с които, по които се минава с велосипед, каруци и високопроходими машини. След като започна времето да напредва, а скоростта ни да се забавя,
Тогава аз реших да предприемем нова крачка и това е да не преминаваме през цяла Турция, след като стигнем Истанбул, да отскочим до Багдад. Защото всичко това нещо е свързано с, и с финансови средства. Аз си бях заделил един бюджет, който се оказа обаче изключително недостатъчен, за да осъществим цялото това нещо спокойно, защото сигурно ще да ни коства поне месец и половина. Поради лошите пътища, поради факта, че караме с по-малка скорост, да не говоря, че в Турция е пълно с кучета кангал, които излизат от ляво и от дясно и в един от случаите за малко щях да обърна велосипеда. Това са ни огромни кучета, като мечки. Дори в едно от селата турци ни запитаха, вас не видя страх от кучета, защото има много кучета. Представете само колко много кучета има. И така, вече малко след като наближихме Истанбул, поради факта, че един от велосипедите на Стефан специално, той беше стар, по-стар велосипед, беше така по-амортизиран, нормално, и той нямаше друг, се счупи една част от десагите и оттам част багажа трябва да се прехвърли, за да може да бъде по-издръжлив и така и така и така. В Истанбул, малко преди Истанбул, в едно хотелче, което отседнахме, реших да променя отново маршрута и да не ходим до Багдад, а да отскочим до Рияд. За целта хванахме влак до няколко километра оставаше до Истанбул, който ни закара до метрото, после сменихме още един транспорт и така. И така стигнахме до летището Сабиха Гьокче в азиатската част на Истанбул, откъдето хванахме самолет до Саудитска Арабия Рияд, до столицата на Саудитска Арабия Рияд. За да можем всъщност да, за да може всъщност да не стигне бюджета. Какво бяхме планирали? Значи бях планирал следното нещо, след като каснем в Рияд, да отидем до някакъв магазин за велосипеди, да ни прегледат велосипедите напълно, да измият веригите, че бяха целите в пръс, да оправят скоростите, да ги натегнат, защото дори и на моя велосипед, който беше нов, след около долу-горе 600 км, вече скоростите не превключваха така, както се превключваха в началото. И каквото е нужно да се смени и да може да продължим оттам нататък от Саудитска Арабия до Обединените арабски емирства. Като цяло маршрутът, който гледах през приложението, комод, то е, ето така, изцяло на долнище, т.е. лек маршрут. Трудният маршрут всъщност е в, най-вече в Турция. Поради факта, пак казвам, че има много такива стари пътища, които затрудняват движението и амортизират велосипедите. И така, опаковахме велосипедите, както нали, е по стандарт. Купих билети и за велосипед от компанията Pegasus, с която пътувахме за летището King Khalil в Рияд. Ето, за всеки един велосипед купих специален билет за спортна екипировка и отделно чекирам багаж. И така, пристигнахме към 1:30 вечерта в Рияд. Отидохме си вземем велосипедите. Те бяха нафраскани в една количка вертикално. Представете си една количка като за така, където пазаруват и в Била, само че по-висока, и двата велосипеда нафраскани вертикално, не хоризонтално, както ги предадохме в Истанбул. Там бяха сложени в една хоризонтална, голяма количка. Докато в Рияд ги получихме в една вертикална количка на блъскане един в друг на задни гуми. Така, изварихме велосипедите, седнахме, нали, не бяхме ги разопаковали още и започнахме да корим планове, като, както ви споделих, трябваше да пътуваме, т.е. да се вземем от такси, имаше такива таксита пикапи и да отидем до Рияд, града, където си намерихме и магазин, който е с работилница за велосипеди. След това си вземем един хотел за 2 дни, да се вземем храна, минерали и така нататък и да се отправим към Обединените арабски емирства. Но, какво се случи още? Малко преди да си вземем велосипедите.
Така, предполагам, някои от вас са запознати с странните закони, които има в така наречените арабски страни и по-точно в Саудитска Арабия. И сега ще ви прочета нещо интересно, каквото пише. Така. Всички в Саудитска Арабия следват Корана. Абсолютизмът тук, мъченията и смъртното наказание са разрешени. Всички са подчинени на единен шариатски закон, съставен въз основа на Корана и Сунна. Следователно, правилата са възможно най-строги. Само в Саудитска Арабия все още са разрешени публични изтезания и смъртно наказание. Правата на жените също са силно ограничени, въпреки че през 2018 година официално им е разрешено да управляват автомобил, а през 2019 година да излизат без мъж-придружител. Туристите са помолени да уважават културата на страната, затова се препоръчват да се обличат дискретно, така че не носете шорти и тениски, така пише тук. Раменете и коленете трябва да са покрити, не можете да показвате нежност, държане ръка за ръка, прегръдки, целувки и други такива подобни неща на улични места. Камо ли пък, ако сте случайно гей двойка. Тогава направо се включате фарста, може да ви не знам какво да ви направят. Така, връзките извън брака са строго забранени. Значи, ако нямате брак и ви хванат по някакъв начин, че сте в една стая в хотела, какво може да ви се случи? Не знам, може само да предполагам. Друго важно нещо. Поради шарията има строга забрана за алкохол и свинско месо. Не можете да пиете дори по пътя към страната. Значи, представете си, сте в Истанбул, пиете си едно хубаво и отивате там така леко замаян. Значи, ако ви направят един тест за алкохол, най-вероятно се влизате в ареста. А може и нещо повече. Така, например, през 99-та година филипинецът Фаустино Салазар, който пристига в Саудитска Арабия, бива задържан точно на летището заради две шоколадови блокчета с алкохолен пълнеж. Представете си само. И бива осъден на 4 месеца затвор и 70 удара с камшик. Но сега да ви споделя какво ми се случи на мен. В едно от селцата, в които бяхме отседнали, и един изключително добър човек ни нагости, това беше село Роза, и ни подари домашна гроздова ракия от малки шишенца. Аз ги приех и вечер в студените нощи, защото спяхме на палатка доста, в доста от дните, си пива по малко ракика за сгряване от студа. Точно като пристигнахме в Истанбул, дори си бях написал, ето тук, вижте, ето тук съм си отбелязал на листа, това е един лист, в който съм си отбелязал всяка една лисага какво съм си сложил, и точно тук съм си отбелязал още от България, че да не се взима ракия в Саудитска Арабия и всякакъв, нали, друг алкохол. Обаче, едно от шишенцата, в което има около 100 мл ракия, съм го забравил в един от багажите. Всичко останало го бях изхвърлил още в Истанбул по време на опаковане на велосипедите, защото знам какъв е закон, какво гласи закон от Саудитска Арабия. Но това шишенце с около 100 мл ракия съм го забравил, и в момента, в който каснахме на летището, отиваме да и преминаваме през съответния пункт, ни отделиха страни, накараха не си пусне отново багажа, и какво се оказва, че в моя багаж има течност. Позачудих се каква е тази течност, отваряме багажа и какво да видя? Едно шишенце с 100 мл ракия, която беше подарил онзи човек от село Роза. В този момент те ме попитаха какво е това, аз отговорих алкохол. Извикаха някакъв полицай, дойде полицая, взе го, сложи си ръкавиците, сложи го в една турбичка, първо преди това го помериса, видимо наличието на 100 мл, около 100 мл, алкохол, защото беше може би по-малко от 100 мл, изобщо не му хареса, взе ми паспорта и с груб тон на английски ме накара да тръгна с него и отидохме в някакъв офис на летището, където седнах на един футьол, бях настанен на един футьол и се започна едно писане от негова страна. Сигурно едно 15 минути се пише, може и повече да е било, какво всъщност е намерил, какво нарушение съм извършил. В един момент аз го попитах има ли проблем, и отговорът беше с тон, който гласеше big problem. Така, според законите в Саудитска Арабия, това поне, което съм чел в интернет, е, че ако ви хванат с алкохол,
дори да е минимално количество, може да ви вкарат в затвора, като минималното наказание е 6 месеца, може да ви губят, може да ви екстрадират обратно, от 6 месеца до 5 години затвор. Писа човека, нали, там полицая, в един момент се обади на, може би, някакъв негов началник, не знам, идея си нямам, и започна да говори с тон на арабски. От друга страна обаче се чу, видимо, веселяшки тон на арабски. Най-вероятно човека му каза, че това е смешно, нали, за 100 мл, нали, смешно е. Това не е наркотик, това е алкохол, което го има всяка една страна, нали, и е смешно като цяло да се правят такива скандали и едва ли не да те вкарат, да ти вкарват един страх, нали, че могат да те вкарат в ареста и така нататък. Всичко това нещо блъсква туриста със сигурност. Така че след като проведе разговор с неговия началник или там не знам кой човек, видимо някой по-висш от него, отговор беше no problem, no problem. И поставяха ми, видимо, печатите в паспорта бяха различни, и ме ми поставиха печата и ето този номер, който не знам какво означава, но както и да е. След което, нали, както обясних, отидохме си вземем велосипедите, какво се оказаха? Щупени велосипеди. Щупени. Моят велосипед се оказа с изкривена предна капла и супер фраснат. Изключително яко фраснат в задната част на рамката. Все едно, че са я рязали с ножовка. Велосипедът на Стефан Календерски беше още по-ударен. При него бяха щупени, абсолютно щупени, двата задни стопа. Единият светоотразител на задната капла. Жилото за спирачките, спирачното жило беше смачкано, изкривено, ма смачкано. Челюстите на спирачките бяха слепнати, въпреки че там бяхме поставили един предпазител, който задължително се слага в случай, че някой натисне спирачките. Всичко беше изхвърчало, нямаше го, бяха слепнали челюстите. Обтегача беше изпраскан назад хубаво, веригата беше изкарана. И всичко това ми каза, че трябва да отделя още пари, за да оправим и велосипедите. В този момент аз трябваше да взема решение какво да направим, дали да продължим изобщо, нали, напред, поради факта, че не знаем какви пътища ни очакват, разходите са вече, нали, намалели и продължава да намаля след цялото това счупване на велосипедите. И точно в този момент реших да приключа мисията в Рияд на летището, поради факта, че компанията Pegasus, която в момента водя, си разменяме имейли относно счупените велосипеди, относно предсакването на цялата мисия. Цялата мисия, ето, бяха направи на арабски, на всичко, на всякъде се прочете, където ходим за по-лесно. Вижте само какъв смешен лист ни дадоха от огледа на велосипедите, счупените велосипеди в Саудитска Аравия. Погледнете само какво е отбелязано. Черни ски обувки. Boot bag и чанта за обувки. Какво общо има това нещо с счупените велосипеди? Така, значи, това е спортна екипировка. Уважаеми Pegasus. Това е спортна екипировка, за която се заплаща допълнително. Именно тази спортна екипировка, тя би следвало да подлежи на специален режим, защото си плащаме за спортна екипировка, а не си плащаме за чекиран багаж. И отношението трябва да бъде съвсем различно. Това е екипировка, спортна екипировка, което означава, че тя е лесно чуплива. Опаковали ли сме я както трябва? Опаковали сме я. Вече вие дали сте проверили какво още е? Не знам, но видимо вашите служители са се отнесли супер небрежно, супер отвратително към превоза на спортната екипировка и аз няма да повторя повече да превозвам, нали, някаква екипировка с Pegasus. Освен ако не, нали, трябва да служа в някакъв куфър специален, но може и в спортна чанта, както е описано. Така че изключително лоши впечатления имам от Pegasus.
И накрая искам да си кажа изключителни благодарности на генералния консул на България в Дубай, който лично ми се обади и изказа господин Станислав Димитров, който лично ми се обади и ни оказа помощ по време на нашата инициатива. Тоест, където и да сме, ако имахме някакъв проблем, той ни каза, че всяко едно време мога да му звънна, за да видим как може да се оправят нещата. Защото все пак местата, през които минаваме, са Ирак, Саудитска Арабия, все страни, които нямат нищо общо с Европа и там правилата са много по-различни. Много по-различни и от Обединените арабски емирства. Изключителни благодарности изказвам и на вестник Струма. Вестник Струма на журналиста Димитрина Асенова, която отрази цялата инициатива в техния вестник. Бяхме на първа страница в вестник Струма в печатното издание с заглавието «Велоприключението София-Дубай завърши на летището в Рияд с счупени колела». И разбира се, изтънели финанси. Какво ще се случи от тук нататък? Тепърво очаквам отговори от Пегасус. Честно казвам, не вярвам, че Пегасус ще тръгна да си изплатят нещата, но малко по-нататък съм подготвил видео специално за Пегасус с велосипедите, които са ни счупили, за които съм обяснил в подробности и съм ги превел с субтитри и съм ги изпратил, плюс снимки, плюс обяснения и какво ли не. Първият имейл, който получих от тях, беше така, през пръсти написан. Аз се върнах отново друг отговор. За случая съм подхванал и адвокат. Така че ще видим какво предстои от тук нататък. Благодаря ви, че ме гледахте и до нови срещи!